Момчета, тъй като сме страшни лумпени, всички се оплакват, че сме шумни, че само крещиме, днеска отиваме на едно спокойно място. За да мога крещим там? Не, днес отиваме на йога, за да може всеки от нас да намери своето душевно, смирено аз. Да, хайде да ходиме! Брат, аз не искам. Кришане, искам да оставиш цялата си енергия тук на пътя, защото влизаме всеки момент в залата по йога. Спокоен съм вече. Хайде, мисля, че можем да съм ходим. готов за йога. Аз съм много спокоен в момента. Хайде, Надявам се момчета. нещо да не ме изнерви. А искам всеки да се съсредоточи, бе, така сме дзен, бе. Веднъж да сме спокойни, бе. Виж! Тихо, бе! Let the sense. Йога и релакс. Тук сме. Значи отиваме при истински професионалист, отиваме при Вили Марковска, която днеска ще бъде нашия йога инструктор, нашия сенсей. Виж, Аз мога да кажа, че ако искате вие да бъдете йога инструктор, може да си поръчате от мърча ми в Sunday Habit. Линк има в описанието. Andy Plays Games, новия мърч официално отново е в Sunday Habit. тихо, мисля, че сме тук. Погледни какво пише. Чукай такова. Това съжалявам. Осъзнати за енергията, с която влизате тук. С Тази енергия ли искаш да влезнеш без просташката енергия? Той чука така. Това е йога студио. Той чукаше. Той да ни излага. Краси, какво се случва? Това твои приятели ли са? Ние тук идваме да сме спокойни. Нали тук е за да сме спокойни? Ами да, нали четете какво пише тук? На правилното място сме, нали? Защото сме много нервни, направо съм побъркан. Сега ще ви успокоим, влизайте. Само ще ви помоля да пазите тишина. Влизайте. Аз съм Пазите Дани, тишина. приятно ми. Приятно ми е Вили. Крис, приятно. Приятно ми е Вили, йога Приятно ми е, преподавател. Юлиан съм аз. Тук е много спокойно, много чистичко. Сега искам да ви помоля да се събудете. Тук се събуваме. Тук е залата за йога. Има ред. Какво правиш, бе? Как е Опа, възможно съжа. такова нещо да правите? Аз не знам. Вие наистина имате нужда от една хубава релаксация. Често ви казвам, чувствам добре вече. Заповядайте, тръгвам си, вече съм спокоен. Ама чакайте! Я ще върни, бе, Крис. Значи Ела, че ни излагаш, бе. вижте какво. След малко ще практикуваме. Не може да се държите по такъв начин. Ние Седнете. не сме хора, ние сме неспокойни животни. Седнете. Трябва да дишате. Трябва да дишате. Защото тук има глава лук. Това не е глава лук. Това е специално. Това е специално. Боже Господи. Кой причина специална глава лук? Искам да се събудете първо. Анди съм аз, приятно е. Първо станете. Стенете, седнете. Вижте. Ще се изнервя. Аз се притеснявам, аз да не се изнервя. Вижте, искам да се успокоите. Аз искам да ви направя една йога практика. Добре. Това е нашата зала огън. Ама аз искам в зала вода. Той е APG акулата, не В знам. зала вода няма как. Тази е много по-хубава, по-голяма, по-светла, по-просторна. В зала огън ще се Зала разгорещим огън. сега. Така, тук си взимате постелки. Дюшечета. Не е дюшече, това се нарича постелка. Постелка за йога. Постелка. Хайде, момчета, вземете си постелки. Всеки път, когато правите висок тон, ще ви правя забележка. Влизайте. Добре! Айде върви. Това пък бе, как си седна на постелката, това да не е килимчето на Аладин, бе, басун. Това не е дреха, за да я тупате. Не може така да седите. Не е постелка за спане. Момчета, и аз искам. Не дей! Краси, донеси ми купата. Донеси ми купата от зала вода, за да сложа ред. Само не е купата от зала, не е купата. Скри се в купата, сега ако донесат и главата лук. Сега ще въдворим ред. Само да ми донесат купата. Това да не е някакво възпитание на кучета, бе. Искам да си сложите постелките ето така. На Хикс! Да, вие трябва да сте срещу мен. Сложете си постелката и седнете ето така в удобна поза. Не мога, аз не съм толкова гъвкав. Искате ли да ви дам отдел? Не, купите къде са? Трябва да видим къде са купите. Абе, дали така сме достатъчно близо да попиваме повече смирение и душевност? Здравейте, приятели. Здрасти. Нека нашата йога започне. Няма пипа. Ей, твоята енергия е по-силна от моята. Какво се взе, бе? Тишина!
пипа. Това прича на купа за Несквик. Не се пипа. А, това не е ли онова, където се разбиват такива подправки вътре? Чуй колко е хубаво. Първо, трябва да минете назад с постелки. Ти не си преподавател и не може да седиш тук. След като се доближите и се докоснете до йога практиката, ще видите колко ще ви стане приятно на тялото и на ума. Седнете, може да се сложите крака. Когато се направи този звук. Не. Не. Трябва да мълчите. Аз ще ви кажа кога да изпеем ом. Ще пеем ом. Ще пеем. Ще пеем, о, много обичам да пея. Аз не мога пея. Ще видите, че то не е до пеене, то е до усещане. Сега, искам да отидете зад вас до гардероба и да си вземете одеялца и тухлички. Тухли, о, ще строиме нещо, лего! Айде! Тишина, по-тихо! Елата си вземе тук. Казахме, че сме в йога студио! От тук ли? Приятели, влизаме в Нарния. Оттам да... Аз тухли, бе! Внимавайте! Мръдни ме. Не дейте! Внимавайте как взимате тухличките и одеялца. Не, това са твърде много тухли! Мръдни ме, ще строя къща. Сега ще правим йога, няма да строим къща. Не трябва тези тухлички по този начин. Ей, Краси, не ми вземи тухлите, бе. Краси, ти трябва да правиш йога. Ама нали тук идеята да сме смирени? Да, Аз си намерих отдела, мисля да Не, аз ще си построя моята къща на уединението и ще съм смирен. Така и така не съм се наскал да я натуха. Ето, някои се опитват да сливат моето енергийно поле. Чувствам се толкова релаксиран. Господи, аз имам нужда наистина спешно от йога, защото просто не знам как ще издържа. Вижте, на тази тухличка има усмивка. Моля Бог, защото ми пречи да спа. Оставете да си построя крепостта на уединението, бе. И така, искате ли сега бързо да ви събудя? Аз се наспах, вече съм готов и перфектно нервен, защото не се наспах. Слушайте, искате ли да направим следното нещо? След йога практиката ще ви дам време да си строите къщичките. Аз се изнервих, но искам йога, бе. Ай, спри, бе, Вили каза, че после ще строим Ще къщичка. ви дам да си строите къщичката. Това Сега е моята къщичка на уединение. Анди, спри да строиш. спри да строиш, защото той е нервен, има нужда Ай, да започне да прави йога. С глава, бе, тъпак. Искам йога. Спрете тук! Сега, първо в йога се диша през носа, вижте. И не е така шумно. И не е през устата. Той Дани не мога да диша. Ама аз не мога да дишам през носа. Не, аз имам проблем. Аз дишам през устата и затова и хъркам нощем. Не, той просто е бавен. Съжалявам, просто не съм създаден за йога. Нека сега да се успокоим, затворете очи. Той май много се успокои. След малко ще има релаксация и ще можеш да починеш. Нека сега да изпеем Айде да йога. започнем. Аз ще пеем, айде. Дишваме. Нека да изправим ето така ръцете да се протегнем. Кой ще се протегне по-добре? Я да видим. Не мога да. Аз съм готов. А кой може да си изтегли ръцете най-добре? Докъде трябва да ги изпълня? Кой може да пипне ръчето на постелката? Опа, много гъвкав. Можете ли да натиснете вашите лакти към пода? Лакти. Можем всичко. Ти много добре. Опа, е това, бе. Вие не можете тапат. Идеята в йога е да не се хвалиме. Няма хвалба в йога. Е, сега той ни критикува. Бате, мокнички като тебе не много ги мраза, бе. Така приличам на някой просяк, брат. Ако ми дадете и купата му, изкарат някой лев. О, да. Идеята е сега да вдишаме. Ти да пеем ом. И да изпеем. Хайде да се издишаме. Не е правилният стил. О, мама. Йога студио. О, мама. Много съм гъвка. Нека да чуете как трябва да се спеем. Мисля, че трябва да походим малко сега. Вдишваме. Чуйте ме.
такава поза. Нека да вдишаме наистина, да опитаме. Хайде, сериозно. По-добре, малко по-добре. Седите ли как се успокоихте? За момент се успокоих и след това, като видях Дани, пак се агресирах. Можем ли да изпълним краката и да кръстосаме китките? Какво? Аз не мога си кръстосам китките без да си спра. Всичко може. Сега ще правим йога по двойка. Не искам да съм с тия двамата неандерталци, аз си намерих приятел. Ами, тогава... Може ли с него? Ами, тогава... Радвам се, че имаш въображаем приятел Тухла. Сложи си тукличката ето тук. И точно така. И се опитай колената да стигнат пода. Това ли правиш с приятелите И ти? сега Караш да- ги ти миришат миризливите чорапи. Изпълни ги, ще ти кажа. И сега се опитай да... Трябва да си иди към него и се опитай да си сложиш стъпалата ето така. Сега, издишай, аз... Не забравяй да дишаш! Крис, иди и помогни на Анди. Чуйте, в йога няма насилие. Аз какво да направя тогава? Няма насилие и садизъм. Това е практика за успокоение. Ще се опитам да бъда спокоен. И ще Хайде ли напред, браво. И виж сега. Той ще се разреве всеки момент. Пак е нещо. Крис, върви. Сега вижте, чуйте. От тук вдишайте, Анди стани. Пипни си пръстите на краката. Аз се заключих, не мога. Дани, пипни си пръстите на краката. Ето пипам си. Не, трябва да се спънат. Вижте, Крис го прави. Ето. Браво, Крис, много ли си готин? Крис, Много ли си готин? разбира се. Той ще ти бъде помощник. Браво. Ти ли стана домашния любимец на госпожата, а? Сега ще ви покажа една поза, която се нарича стрелба с лук. Айде, аз се знам. Тъмън ще мога за странник. Хващате десния палец. Десния? Е така. Виж, ще си го изстреляме. Да. Ама мен ми трябва. Стрелбата с лук и от тук пиват. Какво? Чакай, че сега ще си изстрелям палеца, брат, внимай. Това беше стрелбата. Свали си. Това лък нещо не работи. Вижте, от тук. Само Крис и Краси го направи. Супер, бе! Стрелям с лък, как ме виждаш ли, бе? Не стреляй нещо, стъпя ти лък, бе! Носиш ти. Какво стана, бе? Сега ще направим лодка. Анди е бурито. Анди прави поза тато. Сега ще направим поза лодка. Анди, Той вече отплава. Изкарай греблата. Айде, бе! Ето ги греблата. Ти му дай малко зор, че не се движи. може да си изправиш за баланс горе. Внимателно и направи поза дърво. Баланс горе дърво. Браво, Краси. Това е уникално, браво. Значи искам всички да оставим по един лайк за Краси, който се справя прекрасно. Издишваме. Поза лодка. Звъни му телефона, не? Може да задържи. Това е Киро, чайте, че трябва да пусна Майнкрафт сега. Фу! Какъв Майнкрафт се? Върни се, бе! Той се тръгна. Абе, това днешното поколение са страшни тапаци. Абе, я да построим една тухлена стена. Строй, Краси, бързо, че той ще дойде, той бързо пуска Майнкрафт сервер. Стройте. Мръдни, че камерата нищо не вижда от газата ви. Ами аз точно това исках да виждаш. Как ще го правим места? Няма как да мине, брат, няма шанс. Готов сте, той пазец. Как ще го пранкна, бе? Аре. Да видим как ще се върнеш в часа по йога, а? Пис. Мир. Това ли е мир? Пис. Поза щъркел. Дани, Това защо да е штъркет? слънчев поздрав. Десен крак назад. О, така ще бегаме се едно. На нисък стар сме. От тук. Баланс. Здравей, слънце. Здрасти. Ехо, слънцето ти внимай. Поза планина или куче гледащо надолу? Много обичам поза планина. Аз и куче гледащо. Кобра! Аз знам как е кобрата. Его кобрата. Добре. Сега. Криси, елате цилна.
Удобно ли ти е? После да направим йога на смеха. Да. Адски е забавно. Един досахва, бе. Не да се пре... Детска поза, Много ме боли кръст. защото не правиш йога. Аз се опитвам. Намасте. На масата сме. Това маса? На масата, нали на масата? На маста. На масата сте. На масата сме. Или на маза Не, пастет. на земята сме, на това маса. Намасте. No speak in English, не разбирам аз. На маста. Точно така. На земя сте. Това означава божественото в мен поздравява божествено. О, няма нищо божествено в мен. Мерси. Сега удобна поза. Искам да направим едно дишане жужене на пчела. Дишваме. О, чай, че му ожили някаква остава. Сега поза кравешка глава. Това е дъвчеща крава. Поза кравешка глава е така. И от тук се опитвате много слезно. Бих казал много лесно. Хора, той си е фанал ръцете зад гърба, вижте. Аз не мога. Аз съм до тук. Ами искаш ли колан да ти дам? Какъв? Колан. Звучи като уред за мъчение. И аз изпъни краката. Приятели ще ме бият с къмшика. Анди, хвани колана тук и иди напред. Изпъни краката, изпъни краката. Виж, искаш ли да станеш малко по-гъвкав? Трагичен много. Чули, край си каза, че си трагичен. Анди, сигурна съм, че ще имаш прогрес, но трябва да опиташ. Айде иди напред. Ма не мога! Ма ти ме плаши. Аз да се шикувам. Дани, искам да видим твоите ръце. Иди напред. Дани, малко по-добре си душа. Да, това е Не, няма нужда да се бесиш. Айде сега иди напред. Еми, Крис, ти си готов йога. Поза скакалец. Скакалец. Виж, Това е настъпан скакалец. По-скоро поза червей. вдигаме десен крак. Вдигаме ляв. Чай, че се стреснах. Готово, приятели. Не мога. Неква излюпваща се какавина. Аз съм някаква такова гасеница. Сега, искате ли да се опитам да ви вдигна крака? Не! За да вие дойдохте с успокоение. Да. Аз между другото съм по-спокоен вече. Направи. Чувствам се унищожен и спокоен. Сега обаче ще ви дам наистина едно дишане, което много ще ви успокои, защото в йога дишането е най-важно. Дишайте 10 секунди. Заключете брадичката. Той да няма. 10 секунди. Право. Това всеки път, като говорим, ми става лошо. Заключете брадичката. Какво значи сега? Вели ми се подиграва, че нямам брадичка. Задръжте. Анди, какво правиш, бе? Това ти играе по джъмп за 4 лева и 50 от App Store. Играта на Анди стои, братко. Но виж накрая си колко му е интересно. Анди, много е хубава тая игра. Ама айде ще играеш после. Той ми взе играта. О, правя рекорд! Дай да пробвам. Вили, я пробвай и ти. И аз искам да пробвам. Играеш с френския булдог Его. Той е много добър на йога. Той е много спокоен. Продължава. Заключи на брадичка. Кефи ли тази днес? Искаш да се бръч? Да. Съм да е хеви. Най-добрата част предстои релаксацията. Шавасана. Поза шавасана. Шавасана. Ние нали дойдохме на българска, нали тук на български? Искате ли да пробвате поза сървангасана? Това е сървангасана, е по-свещ. Сървак, да знам, аз нищо не разбрах. Айде да пробваме свещ, да видим на кой последен ще му загасне Сега. фитила. Може ли някой да погледне свеща ми? Добре, свеща е добре. Зани, как е твоята свещ? Стига си проси комплименти, бе! Домашния любимец на госпожата! Моята свеща, ето това. Леко изгоряла и След тишина. Следващата поза е мациясана. Това маска? Това маска? Маска, ли? Къде е маска? Мациясана е тази. Това е поза риба. Поза риба на сухо. Това е рибата, да? Омага, виждам как е риба! Има перки. Извадете ръцете и протегнете назад. Аз съм риба на сухо. Ти си риба с психични проблеми. Върнете се
надясно, за да направи поза Пашчимотанасан. Какво? Пашчимотанасан. Няма по-трудно за мене. Ти си катека пластелин, бе! А накрая ще има ли някакъв изпит на тия неща? Йога не е изпит, йога е практика вие да се чувствате добре, няма състезание тук. Тук идете да се релаксирате, да се научите да дишате. Ние искаме да разберем кой е по-добър от нас. Аз искам да разбера кой е най-добрия йога. Първата поза, която ще опитаме да направим, много каса, поза лодка. А ти си ходил, бе! А ти си ходил, бе! Ти си ходил на йога! И вие се победител тук. Аз чакай, аз го направих. Добре, първи, втори. Втората поза, изпорете краката и Бе ми, бе! ръцете да изтеглите напред. Абе ти си ми влезна в територията, бе! Първи, втори, трети. Харесва вече, че искате наистина да опитате. Поза, която искам да опитаме, е поза Гарван. Ооо, what? Не съм виждал един гарван да застане така. Крис, браво! Добре, Дани! Направи го! Браво! И ако искате последната поза, да бъде стойка на глава. Чао! Ширшаса. Гледайте, господи! Излизам. Омага! Ще припадам. Значи автоматична победа за Криската, аз се отказвам. Опознете се. Мъкни, бе. Благодаря ви за практиката. И ние благодарим на Вили за това, че днеска беше нашия йога инструктор и всъщност се справи с мисията невъзможна да ни успокои. Намасте! Намасте!